Вместо да отбележат днес професионалния си празник, в Русенската библиотека Любен Каравелов се подготвят за предстоящата кръгла маса и нощта на литературата. На 13 май след 18 часа текстове на родения в Русе Нобелов лауреат за литература Елия Сканети ще се четат пред вазата в парка в заведението на понтон на Кея и... В Елиас Канети градинката, което е организирано съответно от Елиас Канети и от културен център Буда Хаус, където също ще бъде в градинката, а за библиотеката нашата точка ще бъде в градинката, която вече наскоро е отремонтирана. Всеки, който мине през всички точки и събере всички печати на своя флаер, съответно пък ще получи в тази нощ награда. В нощта на литературата в библиотеката ще гостува писателят Милен Русков. Три вечери по-късно е нощта на музеите, галериите и библиотеките. От 5 часа започват обличанията в историята, т.е. хората, които дойдат в Лапидариума, двора зад историческия музей, ще могат да се докоснат до историята и чрез преживяване, чрез историческата възстановка. Децата да потърсят съкровища и така следи от миналото заедно с археолозите, когато копаят в пясъчни. Манисията от Гердана на Калиопа ще потърсим с етнографите. Сред разкопките на крепостта Сексагинта Приста, популярният джазмен Борис Петров и още двама изпълнители ще свирят джаз час и половина. В библиотеката ще бъде открита изложба и показана колекция от хауби. Галерията също подготвя поредица от инициативи. В историческия музей от 23:30 представяме една особена тема – русенският сам издат и съпротивата от времето на социализма. Наситената програма на 16 май започва в 17 часа и ще продължи след полунощ.